Здравейте, казвам се Цветан Савов и днес се намираме пред беседката, построена около вековния чинар в двора на Хаджидимовия манастир Свети Георги, построен през 1865 година. Зад манастира стои интересната легенда за овчар, който 3 вечери подред сънува мъж на бял кон, който му наредил да изкопае хълма около селото, на чието основи днес седи Хаджидимово. Чак след 3-та вечер овчара го послушал, изкопал хълма и там намерил чудодейната икона на Свети Георги, днес намираща се в Хаджидимовия манастир. Аз бях Цветан Савов. Благодаря за вниманието.